Леко това скочи обарата с него. Ай, сключи го, бе. Виж, мога пътнава предната гума, мога спътнава си. Ма не ме се фалиш на никой, че си ли тази. Той му опущен бензиня, варай го. Дай контакти, да, бе. Семка, запали му го и аз ще закарам. Бръкни му ласка. Ми него къде ще го фъргаме в барата? Той сами ще отскочи в барата. Има смукател. Още един път. 6 пъти като ритм и пали на 17. Абе той контакт нема, бе. Къде мога контакт? Бутни го, бе. Не се занимава повече. Ще ожулиш боята на ремонта. Даш капали, трябва да го буташ до шосето и да пали. И си запорли шапка. Трябва да имаш един сезал от зеба. Я да го питам, ако Бог ще моля. Качи го, кой те е спрял. Гледай на къде ще паднеш. Като паднеш в барата, пусти перката. То трябва да е окачено, иначе не пали. Дата бутна, бе. Семката там му го пали киселото. Дата бутна, бе. Куна на долнище. Не мога това да не мога. Валя, запали му го, бе. Аре, бе, Вале! Има ли контакт? Аре, пусти го, бе! Ключ има ли, бе? Левка, ключ Няма пада цял ден, бе, ще го излъче. бензиня са оттаял. Семка, върни се. Давай ти му фана цаката, давай го пак. Ще падне. Не мога да западне. Аз съм на меко, но орай. Разклати го, па, разклати го. Карай аз това. Оля се примарва. Той тръга на трета. Край панда. Край панда. Викане банана преко на пръстите, бе. Мази тръгаш до трета, бе. Ма той къде ще падне в радиото да ми Семката само се прожектира. Парите снимка. Ка полегна, бе. Покачи се, иначе не ще пали. Трябва да си отговаря на него. Дай си виж, че се запали. Ма изяде ма, бе. А дай назад да си пали. Ял, бе, Вале. Това са по-шумо пръстите, това не ще пали. Прего кукуруза яла. Ял малко бутни. Чак, че се взе! Ела малко. Дай, качи се. Ай, А ял. Качи се. дай да не прекъсвам видеото. Ял, Къде ще бутиш кукуруза? Не правиш полето, правиш кукуруза. дай назад. Дай, хай. Дева, това мотор, бе. Да. Ето, особено си. Нека пак. Не може. Па дали, бе? Бе, малко, бе. Айде на там пали. Чакай, стой. Разберите хубаво. Чакай, бе, стой. Да не му контакт тук остава. Това не е, кой има вода? Аз си ги. Ако не седнеш, не може да пали. Той има на седалката един датчик. С манивелата, бе. О, тя му падава веригата, стой. Тя ми го запалиеш. Падава му веригата. Веригата падава, къде ще тръгнеш? О, да, бе. Да? Бери. Аме това, лабо. Отдоле ги тури пръво, де. Пръво Чакай, отдоле, де. Няма Ти ще падне, па. Ще ли дай Няма, на бе. Айде, върни назад, бе.
Ай, бути бе! Ай, още ма. Право отдоле. Айде бе! Влезали бе? Пани. Макарай назад. Той бе, запри се малко. Пали, че веригата паднала. Чакай, че не мога да споделям. Това на манивелата ли? Кое бе? Пачката ли? Не бе, вие го разглобихте. Нали е немско да го? Не е скоро да бъде. Да, леко. Скоро си, скоро си. Ти ще го запалиш и на скоро, бе. Е, тук няма капачката, е. Семка. Да. Капачката тук на инструмента ги няма. Няма, това не е проблем. Сега бе, ще го палиш и там. Чакаме, че не мога, няма бути. Качи сега ще бут. Чака, бе. Бути го не грее парата, бе. Това копче не беше. Ай си ги. Ей си ще пава. Няма кукуруза. Няма. Е, ти тръгаш на Няма трета. съединител, бе. Ма ти тръгаш на трета, бе. Абе, къде на трета няма съединител. Чакай да видя. Той човек лъче редове. Повече газ. Край се запръга. Лини. Отвърте му шапката. Той го каже, о, ще пада. Газ, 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 изправи го, не! Върни с покача, бе! С покача върни! С покача върни! Абе, да към тебе, бе! Накъде парата? И си вземи шапката, ей! Йо, губашката гмурна. Падна.